Екипът от спортно училище Георги Бенковски ще участва в четвъртата работна среща, която ще се проведе в град Винковци в Хърватска от 4 до 10 октомври. Мотото на тази среща е европейските бизнес практики. Във връзка с това, преди срещата ние организираме благотворителна акция за дом за възрастни хора в село Бохот. С тази акция искаме да осигуриме топли дрехи за възрастните хора и набираме парични средства, с които ще бъдат купени лекарства. Ще участваме в кампания "Капачки в действие, пусни капачки", с която ще се закупуват електрически уреди в домовете за деца, лишени от родителски грижи. Във връзка с организиране на благотворителен щанд в Хърватска, ние ръчно украсяваме керамични съдове, които ще бъдат продавани в град Винковци. Набраните средства ще бъдат дарени на Хърватския червен кръст. По предварителната програма от координатора на Хърватска, учениците и учителите ще наблюдават уроци по английски, биология, хърватски, музика. Ще бъдат посветени и други средни училища в град Винковци, малки бизнес предприятия и исторически музеи. Освен това, учителите ще приемат предизвикателството да готвят с хърватските родители. Предвижда се и посещение на Вуковар, град символ на хърватската независимост.